След това Бог каза на Якова: Стани, иди на Ветил и живей там. И там издигни олтар на Бога, който ти се яви, когато бягаше от лицето на брата си Исава. Тогава Яков каза на домочадието си и на всичките, които бяха с него: Махнете чуждите богове, които са между вас, очистете се и променете дрехите си, и да станем да отидем в Ветил, и там ще издигна олтар на Бога, който ме послуша в деня на бедствието ми и беше с мен в пътя, по който ходих. И тъй те дадоха на Якова всичките чужди богове, що бяха в ръцете им, и обиците, които бяха на ушите им. И Яков ги скри под дъба, който бе при Сихем. След това си тръгнаха, и страх Божи беше върху градовете, които бяха наоколо им, така не преследваха Яковите синове. И тъй Яков дойде в Луз, който е Ветил, в Ханаанската земя, той и всичките люди, които бяха с него. И там издигна олтар и наименува мястото Елветил, защото когато бягаше от лицето на брата си, там му се яви Бог. По това време умря Девора, Ревекината бавачка, и я погребаха под дъба, по-долу от Ветил, затова се наименува Дъба на плача. И Бог пак се яви на Якова, след завръщането му от Паданарам, и го благослови. Каза му Бог: Името ти наистина е Яков, но не ще се именуваш вече Яков, но Израил ще ти бъде името. И наименува го Израил. Бог му рече още: Аз съм Бог всемогъщи, плоди се и размножавай се. Народ, даже редица народи ще произлязат от тебе, и царе ще излязат от числата ти. И земята, която дадах на Авраама и Исаака, на тебе ще я дам, и на потомството ти след тебе ще дам земята. Тогава Бог се възнесе от него, от мястото, гдето му говори, и Яков издигна стълб на мястото, гдето му говори, каменен стълб, и принесе възлияние на него и го поля с масло. И Яков наименува мястото, гдето Бог говори с него, Ветил. След това тръгна от Ветил, а като стигнаха близо до Ефрата, Рахил роди и много се мъчеше при раждането си. А като се мъчеше да роди, бабата й рече: Не бой се, защото имаш още един син. А като предаваше душа, защото умря, Рахил го наименува Венони, а баща му го нарече Вениамин. Така Рахил умря и я погребаха край пътя на Ефрата, която е Ветлеем. И над гроба Якова издигна стълб, той и до днес стълб на Рахилиния гроб. Подир това Израил тръгна и разпъна шатрата си от татък Мигдал-Едър. И когато Израил живееше в оная земя, Рувим отиде и лежа с наложницата на баща си Вала, и Израил се научи за това. А Яковите синове бяха 12 души. Синовете на Лия: Рувим, Яковия първороден, Симеон, Леви, Юда, Исахар, Завулон. Синовете от Рахил: Йосиф и Вениамин. А синовете на Рахилината слугиня Вала: Дан и Нефталим. И синовете от Лиината слугиня Зелфа: Гад и Ясир. Тия са Яковите синове, които му се родиха в Паданарам. После Яков дойде при баща си Исаака в Мамри, Кирият Арав, който е Хеврон, дето Авраам и Исаак бяха престояли. И дните на Исаака станаха 180 години. И Исаак, като издъхна, умря стар и сит от дни, прибра се при людите си, и синовете му Исав и Яков го погребаха.